Дневен хороскоп за 4 ноември. Днес Марс ще премине в знака Стрелец. Планетата на нашата дейност, активност, планетата, която е свързана с смелост, с това да започваме нови неща, преминава в един изключително оптимистичен, позитивен и фокусиран върху бъдещето знак. Така че в рамките на следващите около 2 месеца е чудесно време за по-мащабни дейности, за повече откритост, за по-активна проява във външния свят и то чрез вяра в себе си и гоненето на нещо важно, в което ние лично вярваме. Марс в Стрелец е особено продуктивен, когато ние наистина виждаме смисъл в това, което правим. Така че ако вярвате във важността на своите действия, мечти, планове, цели, то този период ще бъде изключително благоприятен за вас и продуктивността ви може да е по-висока от обикновено. Но в самото начало на този транзит имаме и известно напрежение. Днес Марс ще бъде в точна позиция с планетата Уран. Това може да внесе нещо непредвидено. Това може да доведе до някакви неочаквани резултати. Също така до повече импулсивност, до по-малко контрол върху нашите собствени действия и също така до някакъв вид конфронтация с средата около нас. Така че бъдете по-внимателни, опитайте се да не избързвате прекалено много, но същевременно, ако имате импулса и вярата, че може да направите нещо бързо, то това е благоприятно време за вас. И междувременно Луната ще бъде в Овен до 18 часа, което подпомага и всъщност подсилва същата енергия. Тоест за някакво ново начинание, за нещо, което изисква много енергия, импулсивност, някакъв нов иновативен подход или даже повече смелост. Това е доста позитивно време, но пак казвам, трябва да сме внимателни, защото импулсивността и въобще този тип електрическа енергия е много силна сега. След 18 часа Луната ще премине в знака Телец, което ще ни подпомогне да стане малко по-заземени, малко по-търпеливи, малко по-фокусирани върху някакви практични дейности, върху някакви домашни задания или дела и същевременно да се поуспокоим малко. Така че особено първата част на деня е, бих казала, твърде динамична, а вечерта има шанс да позабавим темпото, да си починем, да се фокусираме повече дори върху собствения си комфорт.